Хомеопатията не е това, което разказвате. Хомеопатията превърна медицината в изкуство. В най-тесния смисъл на думата, на тези, храни, на тези малки захарни гранулки съдържат захар. Така е. Добре, а тъй като са захарни бомбончета, вредни ли са за хора, които не могат да приемат захарни изделия? Много ти благодаря за въпроса. Как действат? Е на принципа не, на плацебо ефекта, може би. Не. Не, защото ако беше плацебо ефект мира, трябваше да имам някакъв контакт, вербален, най-малкото с моя пациент. А аз лекувам бебета и кърмачета. Какво плацебо там? Има един мит, че хомеопатията действа бавно. И имала съм такива пациенти. Влизат в кабинета и казват, ние до сега не сме идвали, защото знаем, че хомеопатията лекува бавно. Здравейте, приятели! Аз съм Мира, а вие сте с поредният епизод на шерц хората. Днес ще си говорим за хомеопатията с доктор Зорка Угринова. Ще разкажем много интересни неща с нагледни примери, със сигурност ще се препознаете в някои от тях и ще видите, че в хомеопатията има много смисъл за лечение на какво ли не. Останете с нас! Здравейте, доктор Угринова! Здравей, Мира! Радвам се, че днес си при мен. Аз също много благодаря, че най-после ще можем да направим този разговор, който ще е много полезен за хората, в това съм сигурна. Ако искате обаче да кажете малко повече за себе си, защото коя е доктор Огринова, аз знам. Но по-широката аудитория едва ли са запознати. Благодаря, Мира, за възможността да бъда твой гост. Отдавна гледам твоите видеа и тайничко съм се надявала да ме поканиш един ден. Коя съм аз? Казвам се Зорко Огринова. Завърших медицина в далечната 1996 година. И така се случиха при мен нещата, че започнах да изучавам хомеопатия още в началото на навлизането на този терапевтичен метод в България. Тогава курсовете по хомеопатия се водеха под шапката на медицинските университети в няколко града. България. И аз започнах да изучавам хомеопатия в София 1996 година И бяхме ентусиастите лекари, дошли да чуят френските си колеги много на брой. Спомням си, че залата тогава, аудиторията, беше пълна с повече от 200 колеги лекари от различни специалности. Лектори бяха изявени лекари-хомеопати от Франция, които в продължение на две години ни преподаваха своя опит и като теория, и като практика. И какво да ти кажа, Мира? Беше любов от първа, първа пролет или първи поглед между мен и хомеопатията и така се случиха нещата, че от тогава до сега аз съм само и единствено лекар-хомеопат. Във времето завърших специалност обща медицина, но истината е, че по-голямата част от моите пациенти са дечица. Всеки ден се събуждам с усмивка и благодаря за това, че се срещнах с хомеопатията и мога по този толкова лесен и много полезен начин да бъда полезна. Какво е всъщност хомеопатията? Всички си представяме едни захарни бомбончета. Това ли е всъщност? И <laughs> как как ни лекува? За какво мен хомеопатията е вълшебство. <сък> <сък> а когато преподавахме на студенти по медицина, първи, втори и трети курс, защото междувременно станах лектор и аз по клинична хомеопатия, една от студентките, студентка, момичето беше трети курс медицина и ние говорим хомеопатията е това и това. Принципите са следните, след малко ще ти ги кажа. И тя вдигна ръка и каза не. Хомеопатията не е това, което разказвате. Хомеопатията превърна, казва тя, медицината в изкуство. Много ми хареса. Тогава издавахме и един вестник сред нашите колеги лекари и го използвам си, че го сложих на първа страница. Хомеопатията превръща медицината в изкуство. Това е мира. Хомеопатията е начин за лечение и профилактика с много ясни принципи на действие. Казвам ги веднага. Първи принцип – принцип на подобието. Какво означава това за нашите слушатели? Принцип на подобието. Всеки един от нас е рязал някога лук за салата. Сигурна съм в това. Ако не, веднага да си признава кой е той. Не познавам такъв. Така. Какво се случва, когато ти, здравия човек, вземеш една глава лук, обелиш първите обелки, и вземеш острото ноще и правиш първите разрези. Ти вдишваш това, което лука отделя, едни малко по-специфични стипчиви вещества, които какви симптоми провокират от теб здравия човек. Хрема, водниста, mm -hmm. лек сърбеж в очите и също леко сълзене от тях. Пари ти в нослето, можеш да кихнеш два-три пъти, да потъркаш очи. Ти си здрава, ти не си болен човек. Тези симптоми ти ги разгръщаш от това, че си в контакт с веществата, отделени от главата лук. Сега излизаме от този образ и си представи един човек, който има Сенна хрема. Той има своята болест. Той си е паркирал колата в Иван Вазов на паркинга, прави няколко стъпки, за да си влезе в блока, минава през едно затревено пространство има седна хрема човека. Цъфнали са тополите и пухчетата, те са в контакт с него и човека докато се качи горе по стълбите, неговата седна хрема вече се е обострила. Киха, текат му очите, сърби го гърлото, сърби го носа и когато си отваря вратата в къщи, търка очите, киха, има водичка, вод, воднист секрет от носа, водни с секрет от очите. И прилича на какво? Сякаш току що е рязал лук. Без да е имал нищо общо с лука. Неговата болест има такива симптоми. До тук е ясно. Е, дарено, тук вече и, е болест. Да, и, и тази болест на нашия човек съседната хрема от Иван Вазов ще я лекуваме с хомеопатично лекарство, което се получава от кромит лук. Защото в измерима доза кромит лук прави тези симптоми. В хомеопатично разреждане, което сега ще кажа, лекува всякаква болест на света, която протича по този начин. Това е малко като принципа клин, клин избива. Точно така. И принципа. Точно така, Мира, ти го разбра. И точно това е принцип на подобието. Нещо в измерима доза предизвиква у здравия човек симптоми. Същото това нещо ще го разредим хиляди пъти и ще лекуваме всеки пациент на света, който има болест с подобни симптоми. Да, т.е. човека със седна хрема няма да отиде да си обели лук, за да му мине. Не, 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 в никой случай той ще си приема хомеопатично лекарство, получено от кромит лук и произведено в лаборатория. И ще се нарича алиум цепа, защото е получено от кромит лук и ще му бъде назначено от лекар. Но ти обяснявам принципа, защо този човек със седната хрема получи точно алиум цепа. Давам друг пример, за да разберем принципа на подобие. Кой от нас не знае как изглежда кожата, ако те ожили пчела? Какво се получава? Кажи мира. Получава се. Ами в най-добрия случай леко подуване, в а, много така. лошия случай много подуване. Много подуване. Да. И е Освен силно тоя... необходимо да до Точно <свечнията> така. Зависи къде точно си охапан. Приемаме, че не си много алергичен пациент и те охапва една пчела по предмишницата. В рамките на минути, много бързо, се. Охапаното място става по-розово на цвят. Ако го докоснеш, него спрямо другата неангажирана кожа е по-топло. Uh -huh. Пациента може да усеща в това място сърбеж, парене, боцкане, тупкане, нещо си. Възпалено от охапването. И алергична реакция, причинена на здравия човек от пчелата. Излизаме от този образ. И влизаме в пациент, който има цирей. Му расте на гръбчето. Или другаде по кожата нещо нагноява. Херпес, началото на херпесната инфекция. И ангажираното място на този човек с неговата си своя болест е оточно, розово, топличко, боцкащо. Ще започнем лечение с хомеопатичното лекарство Апис мелифика, получено от пчела. Защото мястото на нашия пациент с неговата болест прилича като да го е ожилила пчела. Не е, но прилича. Подобното лекуваме с подобно. Прекрасно е. Доста интересно. Много да. интересно. Втория принцип. Безкрайно малката доза. Дали от кромит лук ще вземем изходно вещество? Дали ще обработим пчелата така, че да вземем от нея изходно вещество? Дали ще се наберат стръкове от лечебни или билки от растителен происход? лекарства. И от тях ще обработим, за да получим така наречената тинктура мя". майка, е първият етап от производството на хомеопатичното лекарство. Събиране на изходните вещества, на изходните продукти. В хомеопатията това са четири групи неща. На първо място – растения. Не само лечебни мира, сред тях има и отровни. Ама сме в началото на производствения процес. Ще ги разреждаме много пъти, те няма да бъдат опасни за човешкото здраве. Втория източник на хомеопатичните лекарства са минерали. Съществуват си в природата различни камъчета и скалички, и от тях също се получава хомеопатично лекарство. Като из... от изходното вещество. Третата група животински продукти, както нашата пчеличка от разказани преди малко. Освен нея, разни комарчета и други насекоми също стават източник на хомеопатично лекарство. И четвъртата, най-голямата група и така може би по-интересна като свой происход, това са хомеопатични лекарства получени от биологични секрети. Скоба отварям. Като например какво е това? Така ще дам пример сега. Да речем, напоследък сме в а, бум на скарлатина, както всички знаем. Има много случаи на, в детските заведения на скарлатина и на а, скърла, такава ангина само, получена от стрептококи. Е, в хомеопатията има лекарство стрептококцинум, получено от този, микроб, а, този бактериален причинител стрептокока. И се борим с това носителство от дечицата и с тая рецидивиращо появяваща се скарлатина, или скарлатинозна ангина. По същия начин имаме медикамент Коли Бацилинум, с който се борим при млади жени и бременни жени с рецидивираща ешерихия Коли инфекция. Виж колко е интересно. Не за всеки бактерии на света, но имаме за много от бактериите медикаменти, с които да се предпазва нашия пациент от повтаряща се такава инфекция при него. Трети принцип Значи до тук вече имаме подобие. Mm -hmm. Имаме безкрайно малката доза, т.е. имаме изходно вещество. Хиляди пъти това е разредено. И в края, до нашия крайен потребител, до теб, до мен, до всеки наш слушател и зрител, достига захарните гранулки, за които ти каза. На практика, ако направим химически анализ, в най-тесния смисъл на думата, на тези. Храни... На тези Малки захарни гранулки съдържат захар. Така е. Основата им е, за да станат гранулки. Но тези гранулки на различните лекарства имат различен първоисточник на производство. Едното е от някакво растение, сме стигнали до гранулки. Другото е дошло от пчеличката, стигнало е до гранулки. Третото е дошло от стрептококите, стигнало е до гранулки. Как помни и пази паметта за този свой? първородител, първоисточник, въпросната крайна захарна гранулка, никой до момента не знае. И ще получи Нобелова награда този, който разбере какъв е механизма на действие на тези толкова пъти разредени изходни вещества. Ще кажеш добре тогава как действат. Ако са само захар, как действат? Е, на принципа не, на плацебо ефекта, може би? Не, не, защото ако беше плацебо ефект мира, трябваше да имам някакъв контакт, вербален, най-малкото с моя пациент. А аз лекувам бебета и кърмачета. Какво плацебо там? Стои бебето с колики, присвива кръчета към коремче, има газове, има неспокоен сън, даваш хомеопатия и след един час бебето заспива, едни розови буски, един спокоен сън. Какъв вербален контакт съм имала аз с него? Никакъв. В началото, когато започвахме да обучаваме лекари, сред нас имаше и ветеринари И те пък прилагаха хомеопатични лекарства на своите си пациенти Имахме един много симпатичен ветеринар, който непрекъснато ни разказваше за кученца и котенца които лекува успешно с хомеопатия Пада козинка на малки петънца от гръбчето на кучето Нашия приятел ветеринария слага от гранулките, които са подходящи за този вид екзема, да кажем, или каквато е там диагнозата при кученцето, слага във водичката му гранулките. Чудо! Започва да се оправя кожата на кученцето, пораства нова козинка. За какво плацебо можем да говорим, ако пациентът твой е до една година и е бебе, и е кученце. Е, не знам. Не знам. Но много хора така си мислят, че. Ами ето, защото. Добре дошла, нали, Мира със своя YouTube канал, за да разкажем някои неща от кухнята и да разсеем някои митове и легенди, които най-много объркват нашите зрители и им пречат да намерят верния начин за профилактика и лечение. Добре, а тъй като са захарни бомбончета... Вредни ли са за хора, които не могат да приемат захарни изделия? Много ти благодаря за въпроса. Защото пък имам пациенти, които са в а, така зряла възраст, които имат захарен диабет, или въобще проблем с а, така об, обмяната на, на кръвната захар, и за тях е много важно гликемичният индекс на всяка храна. Т.е. той трябва строго да преценява и да вижда и да премерва всяка своя хапчица. Цялото флаконче има захар, като количество захар, като гликемичен индекс, по-малко от, от половин бучка захар. Тоест, считай ти, че ако гранулка 2 или 3 имаш на прием за деня, колко нищожна е тази захарност, която ти давам. Друг вариант, при такива пациенти, които се притесняват от това, си позволявам 5 гранулки да разтворим в литър и половина вода. Която литър и половина вода този пациент може да си пие и цяла седмица. На хиляди глътчици ще си отпива от нея. И по този начин сигнал от лекарство, което аз съм препоръчала той да сложи във водата, ще свърши работа в неговия организъм, без да има никаква подслаждаща функция. Има начини. Загледах сега на флакончето, освен името на хомеопатичния медикамент, има и цифра да. Цифра с буквичка. Какво значат ти? Точно, сега ще разкажа: говорейки за безкрайно малките разреждания. Представете си, че сме зели, сега, зели сме като изходно вещество лайката. Защото това е нещо, което много се познава и е популярно. Лайката, знаем всички какво представлява: лечебно растение, дори в измерими дози, нали? Uh -huh. Всички сме пили поне в живота си веднъж в живота си чай от лайка. От същата тая лайка се произвежда хомеопатично лекарство, много популярно при лечение на колики или никнене на зъбки у кармаче, тогава когато иначе прекрасното и спокойно бебе, в един момент става неспокойно и плачливо. Това може да се дължи на колики, може да се дължи и на никнене на зъби. Но детето не беше такова, то беше спокойно и в един момент стана раздразнително, кисело, капризно, гневно, с нарушен сън и проблемни изхождания около този свой физиологичен период. И тогава на помощ идва хомеопатично лекарство, получено от лайк. И сега, представяме си много схематично, разбира се, и много общо, ще разкажа този производствен процес. Набира се лайката, приготвят се огромни количества, огромни количества от набраната лайка, и започва да се правят от нея разтвори. Най-образно казано. Като чайове или като тинктури? По-скоро, да, да, при, да приемем, че се прави някаква огромна, в огромни мащаби, голяма-голяма тинктура, в която а, тинктура я има измеримата, измеримата набрана лайка. Има ги там цветовете, растението, mm -hmm. с листенцата и всичките му части. И от тази голяма, от този голям съд, огромен, ще вземем една капка мира. И ще започнем съд след съд след съд да доразреждаме изходната една, единствена капка от онова място с първоисточник. Ама това е много економично. <laughs> така. Втора, втори съд, там има само разредител и капката от първоисточника. От този втори съд ще вземем пак една единствена капчица и ще я сложим пак в разтворител. И така стотици пъти ще разредим тази първа капка, прекарвайки я през същите големи обеми, само и само и само разредител. Точно това колко съда така си минал, означава цифрата, за която ме попита. 15 CH, CH е стотично разреждане по Ханеман. Това означава съкръщението CH. Но 15 пъти означава, че 15 пъти по 100 разредихме първата капка от нашата лайка. В България имаме четири разреждания. Има, в аптеките може да се намери хамомила, да кажем. Пример давам като лекарство. 5 CH. Хамомила 9 CH. Хамомила 15 CH, която показвам. И хамомила 30 CH. Тази хамомила има съвсем различно действие в тези четири свои разреждания. 5 CH зелено на цвят флаконче е най-малко разредено. Само 5 пъти по 100 е пътувала нашата изходна капчица. В 9 CH тя е проваряла малко по-дълъг път, през 9 пъти по 100 е била разредена и флакончето е синьо. Оранжевото е 15 и най-разреденото възможно нещо на хамомила в аптечната ни мрежа ще бъде 30 CH. 30 пъти по 100 премина тя през съдчетата изходната капчица. Ще кажеш каква е разликата. И тъй като пише хамомила отпред, може ли тази хамомила и защо трябва да имаме 4 разреждания, ако тази хамомила има едно и също действие, uh -huh. действието на тези 4 хамомили е коренно различно изписва се на различни видове пациенти с различни техни оплаквания и тук е нещо много важно да кажа колкото по-концентрирано е хомеопатичното лекарство защото ако хамомила 5CH е минала само 5 свои съдчета значи тя е най-малко разредена нали? Тоест тя е най-концентрирана uh -huh. това в хомеопатията означава, че тя има най-слабо действие у нас или лавичката 30 CH, която е пътувала дългия път през 30-те съда, е най-разредена, нали така? 30. Според път, твой, като да. Да, тя е най-разредена във физическия ни наш материален свят. Но в хомеопатията това лекарство ще има най-дълбоко, най-силно действие. И за това в хомеопатията, какво наричаме доза? Не наричаме доза броя гранули. Болите гърлото и ти казвам, Мира, и по 5 гранули на всеки час Беладона 9CH. И ти казваш, моята доза е 5 гранули на всеки час. Не. Какво Твоята доза, не доза е 9CH, че съм избрала за теб от Беладоните. Защото може да има друг пациент, който да има нужда от Беладона 15CH, което лекаря хомеопат ще прецени според подобието, за което говорихме. Доколко ти приличаш на лекарството. И той пак ще взима по 5 гранули на час. Но това означава, че ние на практика не можем да се го самоназначим. А някой не можеш, трябва да Мир. го назначи. Не, не някой. Лекар. Лекар трябва да го назначи. Защото лекарят ще разбере от целия разговор с пациента, от физикалния преглед, от изследванията, които този човек ще му донесе, какво е приликата между пациента и конкретното лекарство. И лекарят ще прецени 5, 9, 15. Или 30 е нужно на този пациент. Добре. До тук Извикна добре. Ли още един въпрос. Като говорихме за коликите и за лайката, не можем ли просто да си направим един чай от лайка Можеш? и по една капчица Можеш. и да очакваме да се случи чудото? Можеш, но това не е хомеопатия. Не го наричаме хомеопатия. Къде минаха разрежданията? Е, не ти, знам. Ти да, ами, Значи ти прескачаш производствени процеси по този начин. У дома в домашни условия няма как да си произведеш хомеопатично лекарство. То си има условия. Това, са, това е лаборатория. Нали? Измерва се. Uh, околно, въздух, всичко замърсеност. Откъде са бранитея? Има си сезони, в които се берат определените растения. От някои от тях се късат в свеж вид цветовете и се прави тинктурата майка, други се чакат да изсъхнат и от, изхус, от изсъхналия корен ще се направи тинктурата майка. Това е наука, това е сложен технологически процес. Хомеопатичните лекарства се произвеждат в лаборатории. Ние от дома можем да си правим чайове, можем да си правим настойки, можем да си правим каквото си решим от бабиния тефтер, но да не го наричаме хомеопатия. А ефект ще има, вълшебен, сигурна съм. Е, от чайчето всички знаем, че има ефект, но не... Но да не ги наричаме хомеопатия. Не е така наситен, може би, мегновен, както И каква е разликата? Лечението. Ето, ти също ми подаде въпрос да обясня каква е разликата тогава между фитотерапията, Нали, тези колеги, които препоръчват чайове. Uh -huh. Имаш миомен възел, увеличена миома, да, бял ръвнец, турта, да, маточина или мащерка, или еди, какво си за нещо си друго. Каква е разликата между фитотерапия и хомеопатия с лекарство от растителен происход? Казвам веднага. За да правим фитотерапия, ние на везничката от дома в къщи, можем да сложим измерима Доза от билката. Една супена лъжица цветове коприва или цветове лайка слагам си на везната. Една супена лъжица. И тая една супена лъжица върви с 300, с 400, с 500 мл. вода, гореща, топла, запарка и така, така, uh -huh. така. Но имаш измерима доза вещество, което ти ще разредиш във водата и тя е обозримо количество тая вода и ти ще пиеш от настойката и от приготвения чай. В хомеопатията цялото това нещо остава там в ония първи етап на разреждането на лайката, за която казах, и вече в последващите съдове няма нито помен от лайковият свят, който да сложим на везната. За това се нарича безкрайно малка доза. Изчезва материалния носител на първоисточника в някакъв момент на това доразреждане. И третия принцип идва тук, те се преплитат, виждаш. Третия принцип е индивидуалният подход. Най-обичам за него да разказвам. Знаеш ли защо, Мира? Защо? Ами сега ще ти кажа защо. Защото, ако ти и аз имаме някакъв дискомфорт в гърлото, да речем понастинали сме, и единственият ни симптом е болка в гърлото. Ма само това е, нищо друго няма. Нямаме хрема, нямаме висока температура, нямаме кашлица, не е грип А или COVID, или някакви други важни неща. Изследвали сме се, нямаме. Боли ни гърлото. Те пимен. мен. Ако аз и ти отидем при нашия общо практикуващ лекар, който е един много симпатичен човек, той има голяма вероятност да ни изпише и на двечките едни и същи неща. Така ли? Uh -huh. Ще ни даде таблетка за смучене, ще каже ако Дигнеш случайно температура, земи един антипиретик, ама аз и ти ще имаме едни и същи рецепти. Ще имаме таблетката за смучене, ще имаме антипиретика и евентуално ако започне кашлица или друг а, някакъв сироп, да кажем, също може да ни препоръча. И какво излиза? Че аз и ти, които сме съвсем различни хора като такива, с болката в гърлото от традиционната медицина получаваме едно и също лечение. Това е нейната сила и мощ и нейните принципи и традиции, върху които тя е изградена. Прекрасно. Има и друго. Идваш ти и започваш с нежно гласче да ми разказваш. Ами виж сега, Зори, приятел си ми ще ти кажа честно. Вчера и бях навън, дух на вятър, не се облякох, разбрах, че ще настина, а и гона, уж до колата. От това ми стана. Заболя ме гърлото, защото аз бях на студения вятър. Наложи се, чаках отвън на... и измръзнах. И моето гърло пък не съм била на студ. Аз имам вирусна инфекция. И пак ме боли гърлото. На теб ще дам едно лекарство хомеопатично. На мен ще дам друго. Имаме различна причина, довела до болката в гърлото. Настинка или вирус. Ако нашия приятел, приятел о, о, оператора, вчера е играл в футбол, неговия любим отбор, и той е бил наживо на футболния матч, и е крещял с пълно гърло, може ли отреда няма и да го боли? 100%, 100%. И На него можем ли да му дадем таблетки за смучене, сироп за кашлица или антипиретик? Не, ще му дам трето хомеопатично лекарство, защото знам, че дискомфорта и болката, която той изпитва, е от пренапрягане на гласните връзки. Ето това се нарича индивидуален подход в хомеопатията. Един и същи симптом при различни пациенти от различен етиологичен характер. Получават различно лекарство. Дори, дори етиологията да е една, да приемем, че и ти и аз имаме вирусна инфекция. Но, твоя нежен вид, твоите слаби места, за които аз ще те разпитам, от какво боледуваш най-често, ще си снима анамнеза. Начина по който ти ми разказваш своята болест, ще ме наведат от всички хиляди лекарства за болно гърло, кое е твоето и да го избера. Защото, пред мен ще бъде мира с нейния вътрешен свят и нейното болно гърло. Нашия приятел, оператора, и при него така. Той с неговия вътрешен свят, с неговите слаби места, с неговия начин на боледуване, с неговото отношение към собствената му болест, ще получи второ лекарство за същия симптом. Болиме гърлото. Пример ти давам още веднъж. По време на грип. Изброявам симптомите, а после ще очертая три вида пациенти, кой как боледува, кой как боледува с, с тия три симптома. Иначе симптомите са едни и същи. И така, висока температура до 39 градуса. Първи симптом. Сега ще очертая грипа, защото е много популярно. Uh -huh. Така, болка по мускулите и общо схващане по цялото тяло. Болка, като си натиснеш и очните ябълки, също. Така. И гърлото ми дращи, гласа ми пада. Тук всичко ми е огън. Това са симптомите при нашия пациент. На тия симптоми познавам хора, Мира, познавам хора. Той ще си отиде на работа. Той, да речем, е големия шеф в някоя голяма фирма. Може ли нашия човек да си позволи да не отиде на работа? Няма такъв филм. Трудно. Значи той е изпил 10 парацета мола литър чай е дала жена му в колата, пие, джинджи филимет и така нататък. И той с тази си симптоматика е в колата, раздава едни милиони по телефона, управлява 10 000 колектива и решава проблеми и си боледува по този начин на всичкото. Отгоре се тая картинка. Жена му на този човек. Той я зарази. Нормално. Жена му. Трябва да отиде жената да вземе детето от детската градина. Не знае на къде да тръгне. Глава се върти, не може да вземе едно решение, хваща едно взима друго. Това адски много я напряга, защото има неща да си свърши. И седи, и тя с чая от дома. Ама не може на майка си да се обади. Толкова неконцентрирана и толкова извън обичайният си ежедневен ритъм е тя. Изразяват ти бабата, разбира се, ще ти баба е от дома. Баба лежи в детската стая, мърмори и капризничи. Разполяхте ме. Това ще ме довърши. Кой ще ми направи чай сега? И тримата имат едни и същи симптоми. Тримата имат една и съща причина да са болни. Но виждаш ли как според темперамент, енергия, ако щеш житейска сила, жизнена сила, тия трима човека от едно семейство дори боледуват по различен начин. В хомеопатията тия тримата ще получат три различни лекарства. А не един общ антибиотик. Не, не един общ антибиотик. А сега си представи колко такива по три има на Вселената. Разбира oh, се, да. са типове, разбира се, са da. типажи. Нали, нямаме, разбира се, нямаме хапче за всичко, нямаме хапче за всеки. Нали, със сигурност е така. Но имаме много. В такъв случай, как пролича един преглед при хомеопат? Идваме и само си говорим. Или като през стандартен преглед започваме да си гледаме в гърло, в нослета и ушички. О, благодаря ти, Мира, че ме подсети за това нещо. Да, как протича сега един хомеопатичен преглед? Протича много интересно. Това мога да кажа като първа точка. <съща> Горе-долу около час, да кажем. Може и по-малко, може и повече. Според конкретния пациент може да трае целият хомеопатичен преглед. Какво представлява той? Бих го разделила на три условни части. Първата част винаги е разговор. Лице в лице, очи в очи, лекар и пациент. Когато става дума за дете или за пациент, който по една или друга причина не би могъл да даде точната информация за себе си, близък, роднина, приятел, някой, който да, с когото лекаря да комуникира. Този разговор, освен за конкретната симптоматика, дошъл съм, защото кашлям, се прави един много по-широк прочит. От кога кашляш, да кажем, около острото състояние? От кога кашляш? Лекувал ли си се с нещо? Зависи ли кашлицата ти от сутрин, вечер, от това дали си легнал, дали си прав, дали си вътре в къщи, дали си навън? Засилвали ли се при студ, при... ако пиеш глътка студена вода или глътка топъл чай? Хиляди, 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 хиляди нюанси за конкретния повод, за кашлицата му. Но след това се започва. Кажи ми, ти си сега на 34 години. До този момент, кога и от какво си боледувал? Кога? И как си се лекувал? Лежал ли си в болница, много антибиотици ли си пил? Приемаш ли в момента терапия за твои някои хронични болести? Имате ли алергия в семейството? Нямате ли? И така, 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 по всички органи и системи един подробен разпит, не само в момента, а и с задна дата. Това е първата ни част подробния разказ. Включително има въпроси, Мира, много ще се смееш какви храни обичате? Идваш човека с кашлица, с запушен нос, висока температура, боли го гърло и ти му задаваш въпроса, какви храни обичаш. <рък> На пръв поглед, има ли връзка? С конкретната болест, със сигурност, а, може именно, и да няма. Ама. Ако обича ядки или някакви косохи <laughs> да, <та>, неща. <laughs> да, в този тесен смисъл. Или е пушач пуши, да. В този тесен аспект, да. Но като цяло, защо разпитваме за хранителните навици и ще го попитаме и за начина по който спи? Защото това прави той пациент, който ти виждаш за един час по-пълнокръвен човек пред теб. Дава ти някаква обща представа за неговата личност като такава? Защото ще го разпитаме малко за характер, за отношенията му с другите членове в семейството, за отношенията му в работата, за да видим какъв тип седи пред нас. Защото представи си ги тия тримата с грип, които аз ги очертах, ония големия бизнесмена, ония важния човек, за който аз съм само част от неговото безкрайно натоварено ежедневие, ще дойде тук, ще ми отговаря много едносрично, но аз веднага ще разбера за какъв човек имам пред себе си. Че този човек е много отговорен, много натоварен, много стресиран, ако щеш. Ако дойде неговата прекрасна, тиха, кротка съпруга и я попитам разни неща, тя ще бъде по-уважителна, ще бъде по-многословна. Някой път чисто женски детайли ще ми даде. И аз разбирам каква душа носи тая жена. И в какво тяло, и въобще как и върви живота. Така ли е? А баба-баба няма да дойде. Баба ще иска домашно посещение, което само по себе си също показва колко си важен сам за себе си и колко в момента трябва да ти се помогне на теб и да ти стоят на петичка всички. Ето тия хиляди нюанси превръщат медицината в изкуство това е изкуство, можем ли да го прилагаме и върху кожата, примерно за някакви разкрасителни процедури или в козметичен аспект? Само за секунда, Мира, защото разпита беше първата част от хомеопатичния преглед. Това е първата част, разговора. А има още? Има още две, три са. След, следва, след този разговор подробен-подробен, с виждаш какви интересни нюанси, после ще кажа някои смешни отговори, за да се посмеем двечките, има физикална част. Този пациент който кашля, който има обрив, който има болка в корема, малкото детенце, което е с колик и му зъбки, айде сега да бъде така добър, да седне на кошетката и там ще бъде прегледан от лекаря хомеопат. С стетоскоп, ще преслушаме гърдите, с шпатълка ще натиснем да видим гърлото, с отоскоп ще разгледаме ушите, ще пълпираме коремчето, което ali, боли, ще огледаме кожата за обриви, т.е. ще си има този тясно наречен медицински преглед. Пациента може да си е донесъл кръвната картина или кардиограмата или изследването от гърления секрет. Ще се запознаем с тази документация също. Ако имаме нужда от допълнителна такава, ще насрочим. Не ми харесва как дишаш, чувам хрипове от едната страна. Притесняваме твоята възраст от ти. Не ми харесва тая кашлица толкова време. Ти да и направи рентгенова снимка или консултира се с помолог, целият тоя, това разклонение може да се случи и стигаме до третия, последния. Последната част от хомеопатичния преглед, да изпишем лечение. Взимаме си рецептите. Съсредоточаваме се с За цялата информация, която нашия пациент ни е разказал, която сме разбрали, преглеждайки го, анализираме това нещо и извършваме този мисловен процес от всички лекарства в материя медика. Материя медика се нарича фармакологичния справочник в хомеопатията. Т.е. там всички хиляди, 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 хиляди лекарства са там. Да преценим. Нашия пациент с неговата болест, с неговия характер, с неговата емоция, с неговото чувство за хумор или липса на такова, като на кой медикамент най-много прилича да го изпишем на рецепта, да изберем разреждането според подобието, да преценим колко често да взима гранулите, кога да ги разреди във времето, кога да ни се обади, да разкаже какво се случва, кога да дойде на контролен преглед, за да преценим как да продължим. И тази рецепта, която му даваме, той да може да я изпълни във всяка аптека в България. А ако ги нямат налични, да се обадят в складовете, на складове, може. Общо взето, ние имаме обратна връзка от колегите фармацевти, дали всичко е като позиции се поддържа, но като цяло да, иматки. по по-скоро идеята ми беше това, както е разрежене 15, а ако му е преписано 30, разбрах, дали може да взима да, 2 разбрах, по 15. Не, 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 не. А, благодаря ти за този въпрос. Виж сега, Мира, прекрасна моя Мира. Това, че е 15 CH, мило момиче, означава, че всяко зрънце вътре е 15 CH пълно, разредено. Всяко зрънце е минало 15-те съдчета, за които говорихме. И 100 да изпиеш, и 3 пъти по 100 ти не можеш да промениш тая цифра. То е минало в своя производствен процес 15 стъпки. И това по никакъв начин с нашите математически схващания не може да бъде променено. Не броя гранули, а производствения процес определя цифрата ако щеш цялото го вземи, ако щеш една гранула вземи, все 15 СХ взимаш. Но ти ми подаде нещо много важно. Ако аз на рецептата съм написала Бела Дона 15 СХ и ти я давам, ти отиваш в аптеката, поглежда колегата фармацевт в своя там, своите наличности и казва Мира, нямам 15 СХ, ще ви дам 9 или ще ви дам 30 СХ, това което имам. Взимайте го по същия начин. Или почва някаква смяна в гранулите. А на вас е изписано на час по 5, ми ще взимате на 2 часа по 3. Възможно Става ли? Да, да не е. <съща> <съща> така. Значит, защо иначе пишем тия рецепти, питам аз. Ако ще е така на свободна воля, купено. Когато пише на рецептата Беладона на 15 CH, по 5 гранули на час си купуваш беладона, 15 CH и я взимаш по 5 гранули на час. Това е рецептата. Дошла от уния три фази на прегледа. Всичко друго отиваме в зоната на здрача. И какво може да стане? Нищо фатално няма да стане. Нали да не се притеснява нашия уважаем зрител, както го наричаме. Нашия уважаем зрител няма да има тревожни никакви лоши, такива странични, тежки неща. Най- Лошото, което може да се случи, е да не му помогне. Тоест, той да не, да не получи очаквания добър резултат. Просто защото не е спазена реда на прием на а, медикамент. Само, че това, че той няма да получи резултат, влачи след себе си едно какво? Недоверие в метода като такъв. Е, го напих една хомеопатия, нищо не стана. И пак трябваше да отида на антибиотик. И пак стигнах до антибиотик. Чакай малко, чакай малко, мили човеко. Това ли пи, което ти се даде? Обади ли се ти на втория ден, както ти се каза да се обадиш на втория ден, на 24-я час, на първия ден, зависи кого и от какво лекуваме. Мира, можеш ли да си представиш, че когато имам бебе при мен с ларингит или с някаква кашлица, ми аз ги чувам на 3 часа тия майки. Как мога да разбера какво става, ако аз нямам обратна връзка от родителя? Как мога да разбера? Ако ти не си доволен от ефекта на 24-я час, обади ли ми се да ми кажеш? Аз да те попитам, а ти как ги пиеш тия лекарства? Спазваш ли това? Така ли направи? И той да каже, а чакай, чакай, не ми дадоха 15, дадоха ми 30. Нали разбираш? Липсата на диалог. А липсата на диалог, за да я има, уважаема прекрасна мира, трябва да има доверие. И тук стигаме до много важното нещо доверието. Между лекаря и пациента. И аз използвам Твоята трибуна да благодаря на всички мои хиляди вече пациенти. От 30 години вече работя като лекар хомопат, които ме следват и които безкрайно ми вярват. И за това ни се получават нещата. Защото аз вярвам на тях, а те на мен. И вървим ръка за ръка години наред. Всъщност това, което казваш, че до 24 часа трябва да получим да ефект. някакъв ефект, Говорим за остри състояния, за хреми, за кашлици. Да, да, да. Това всъщност е доста краткосрочно, т.е. при като нормално лекарство. Защото прекрасна моя мира има един мит, че хомеопатията действа бавно. И имала съм такива пациенти, влизат в кабинета и казват, ние до сега не сме идвали, защото знаем, че хомеопатията лекува бавно. Ами да, защото Леко... са билкови, знаят, че поне 3 месеца Ма не са трябва билкови, да някъде билка да казах. <laughs> казах растителен, минерален, животински, биологичен. Отрови са даже някои мира, не билки. Лайката е а, прекрасната принцеса в хомеопатията и само тя е от лечебните и може би още две-три. Всичкото друго са отровни растения сами по себе си. Нищо общо с билките нямаме. И кой каза това хомеопатията действа бавно или бързо? Ами хората така си мислят. Ами хората да си мислят каквото искат. Само че така като ти каже някой, ти веднага след нашото предаване ще знаеш, че отговор на въпроса, хомеопатията бързо или бавно действа, има следния отговор. Зависи кого и от какво лекуваме. Пример. Сега си се разболял, имаш висока температура, болите гърлото. Давам ти хомеопатичното лекарство. До 24 часа ефект ще има. Може да, да имаш ефект още на 5-6 час. Обозримо бъдеще. В рамките на часове промяна усещаш. Това бавно ли е? Лекуваме млад човек, сравнително здрав човек, в смисъл, че не пие хронични лекарства или не е хронично болен, за остър проблем. Няма го вчера, днес го имам, утре пак няма да го имам. Това с хомеопатия става за часове. Ако дойде пациент с безсъние или с високо кръвно, айде, после ще поговорим малко за хроничните болести, но да приемем, че идва човек с безсъние, защото е чул, че с хомеопатия можем да повлияем и на безсънието му. И на въпроса. А вие от кога не можете да спите? Нашия прекрасен човек казва, всякоя година сме, 2024, ми сигурно от 1968. Не мога Сериал? да спя. <съпи> Мира, казвам ти от кабинета ми. Е, как очакваш да му дам нещо и утре да заспи? няма такава трябва вероятност. Да е <съпи> не, няма такава вероятност. То няма средство на света, или, освен опойка, да, <сък> която да, да, направи така, че то човек да спи. Само, че с хомеопатията, която ще му дам, месец след месец след месец, пример давам, ще разреди сънотворните, ще почне по-лесно да заспива, ще почне по-рядко да се буди посред нощ. Той .е. ще настъпат със сигурност положителни промени. Ама, разтегнати във времето, не знам кога, не мога да ги предвидя. Важна е реактивността и на организма. Ще направя всичко от себе си. Но организма, като гостоприемник на лекарството, като нещото, което трябва да отговори на хомеопатичния сигнал, е малко загадка. Та при този случай с бесънието, да, бавно действа. Бавно действа. Или, още един пример, много е сладък. Ще ти кажа, имам тук една баба Клара голям фен на хомеопатията. Значи баба Клара, не знам на колко години е тази жена, много е възрастна, но е наистина много будна жена. И тя дойде при мен, защото в някакво интервю или вестник, не помня вече, е прочела, че хомеопатията помага при запек. И пристига тук баба Клара, Представи си от тия старите софянки, които са с перлите, с голямата шапка с периферия, кръг, че тук изкуствени цветенца. Да, денца, баба, Рестатут. баба, прекрасна, нали? Тук са едни косички. И питам аз, нали, любезно, казвам, а, а, от кога имате запек, госпожо Клара? И тя казва, от както бях на 18 години. Казвам това горе кога беше. И тя така свенливичко, нали, погледаш, Казва, 48. Баба Клара има запек от 48 година. Смяташ ли колко вида а, лекарства традиционни тази жена в този си живот е опитала хиляди всякакви моди, всякакви нововъведения по темата, жената пак казвам интелигентна и търсеща натура. Не очакваш, че мога да извада от ръкава едно хомопатично лекарство и Баба Клара от утре да няма запек. Е, Обаче, е, пробвала ли е да смени начина на хранене? Така, прекрасни неща говориш ти. <съща> <съща> ще те поканя някой ден при мен в кабинета, ще си дадеш съветите. <съща> Просто ами е жената, питам, да, има си болка, мък. Въпросът е, че като дадохме на баба Клара лекарство хомеопатично, бяхме тогава с един колега, работихме двамата, ще кажа само едно нещо. След два месеца баба Клара ни донесе собственоръчно направен кекс. Да ни почерпи. Защото се чувства по-добре. И ходи нормално. Да. И ходи в сравнение с това, което е било нормално. Тоест, виждаш ли сега как теб с твоето гърло, нали? Оня мъж с безсънието, баба Клара с нейния запек, е, можем ли да ги сложим под един знаменател и да заявим, хомеопатията действа бавно, бързо и светкавично и никога? Това не е математика. Живота не е математика. Медицината не е математика. Защо хомеопатията да бъде? В такъв случай хомеопатията е прекрасна прекрасна и то за хора на всякаква възраст. Хайде, не само хората, и като стана на да, въпрос, стана дума, че и животни <сък> могат. Хомеопатията е нещо, което може да служи за профилактика. Хайде да очертаем терапевтията, възможностите на хомеопатията, в кои възрасти, в какви патологии, за какво можем да я използваме. Почваме от дечицата. Първо, не, от бременните жени. Хомеопатията е единственото на света. Безвредно, безвредно, ама най-безвредно нещо да приема бременната жена, така че симптомите, които самата и бременност и предоставят във времето, да ги минава леко. Дали сутрешно гадене, дали някакъв стомашно-чревно диском... стомашно черевен дискомфорт, дали проблем с разширени вени, дали също запек, дали хиляди хиляди неща. Бременната жена може да приема хомеопатичните лекарства без прекъсване през цялата си бременност за всичко, за което и се наложи. Ражда се бебето. Започват колики, никнене на зъбки, обриви, подпелените, седалищен дерматит, алергия към белтък на краве мляко, атопичен дерматит, вълнуващи неща, рефлукс, тих или шумен. И детето от ден едно, от първото си раждане, от деня на първия ден на своето раждане, може да приема хомеопатични гранули, ако има показания за това. Таткото, прекрасния мъж в тая картинка, който тежи 120 кг, защото уважаващ себе си мъж и се храни редовно, който има сенна хрема, който има стомашно-чревен дискомфорт, който има една екзема, дето му излиза само зимата, който си има своите, своите си неща, през които си минава. Или дига кръвно, или има проблем с бъбреците може да пие хомеопатия. Баба и дядо, свекър и свекърва, и тъща, и тъст. Те са вече по-скоро хронични пациенти, те отдавна имат нарушена глюкозна, така, глюкозен толеранс, т.е. те имат диабет, могат да имат болки по ставите, коксартрози, гонартрози, може да имат други хронични свои болести, за които да пият шепа лекарства. Но и на тези хора можем да даваме хомеопатия. С хиляди показания. Не си пречи, ако един пациент приема традиционно лекарство и приема и хомеопатия. Нито моите хомеопатичните лекарства пречат на другите, нито те на моите. Принципите са съвсем различни, но са в интерес на пациента. Към неговото добро физическо-психическо здраве. Включително с хомеопатия при такива пациенти третата възраст. Които пият шепа лекарства, те имат и шепа странични ефекти от тях. Да, помага му на скуваността в гърба или на болката в ставата, но адски му дразни стомах. Но защото му помага на косно-ставните оплаквания, този пациент никога няма да се лиши от тази си таблетка, която му разказва играта на тема стомах. Защото такъв и е страничният ефект. Само, че можем да дадем хомеопатия и той е човек да преразгледа дали има нужда от. Таблетката за, за ставата, или хомеопатията му помага на ставата. Или пък, ако не можем да направим това, да оберем стомашно чревния дискомфорт с хомеопатични лекарства. Така че той да си пие таблетката, която го облегчава и му позволява да си разхожда внучето в парка, но без да се присвива. Така че, хомеопатията е с неограничени, айде, не, неограничени, ще кажа ограниченията, но с много широка палитра мира на действие. И за профилактика да пречим да се случи нещо. Да настиват често боледеващите деца, да боледуват често, да получават ларингит при всяка инфекция, майка му да получава цистит при всяко намокряне на краката, да няма болезнен цикъл менструален майката, т.е. да профилактираме едно бъдещо събитие, което очакваме да бъде проблем. Това е едната страна. А другата е на лице е проблема. Айде да видим колко можем да облегчим Симптомите. На всякаква възраст и всякакво, както виждаш, очертах различни, по здравословен, хроничен план пациенти. За всеки. А, има ограничения. Нали? Както така го разказвам, колко можем да направим с хомеопатия, какво не можем да направим, да кажем веднага. Защото като лекар, при, към мен се обръщат много пациенти с най-различни диагнози и питат първо по телефона, можем ли нещо да направим? Да се знае. Туморите, като, като онкологична ракова болест, можем да помагаме, но само палиативно. Тоест, .е. нашия пациент ще върши всичко, което другия колега онколог прави. Дали ще е оперативна намеса, дали ще е радиолъчетерапия, дали ще е химиотерапия. Там по онкологичния протокол пациента ще си върви своя път. Хомеопатичните лекарства могат да обират около тези неща. Много други, да речем, странични ефекти от химиотерапията, емоцията на този човек, депресивността му, тревогата му, там също бихме могли да помогнем. Тоест има какво да дадем, но то не е за основното му заболяване, нали? Не можем това да му излекуваме. Второ ограничение Тежки неврологични състояния, ти каза а, детска церебрална парализа, множествена склероза, миастения, грависи и така тежки състояния, които за съжаление са до инвалидност довеждат във времето. Там също не бихме могли да ги излекуваме, тия хора от тази специално болест, но бихме могли на едно детенце с детска церебрална парализа, което защото е обездвижено, често боледува от кашлици, защото е по-залежало защото не може да се движи, а, има атрофия на мускулите, има проблеми хронични в носоглътката, просто заради самата, а, самата а, така, природа на основното му заболяване. Можем на това детенце така да помагаме, да боледува по-малко, да отхрачва по-лесно, да може да дренира по-лесно секретите. Ако има проблем с голямата или с малката нужда, да му помогнем за това. Не можем за основното, но можем като качество на живота. Да му помогнем. И още една последна група, това са тежките психиатрични заболявания. Говорим за пациенти, които имат нужда от тежка психиатрична помощ. Те трябва да пият своите тези традиционни лекарства, предписани от лекар психиатър и трябва да следват неговите съвети. Около тази основна терапия, ние можем с хомеопатия много неща също да предложим, но не можем да му спрем другите лекарства много често ме питат, ама аз сега спирам ли си лекарствата? Спирам ли си ги? Това преценява лекаря хомеопат. Пак не е едно, едно посочено отговора. Да, спираш всичко и почваш сега само хомеопатия. Преценяваме кое лекарство можем да спрем, на кое да му намалим дозата, на кое да му помогнем да не дразни така, кое ще си остане за винаги. Живот. Хубавото е, че все пак могат да вървят успоредно. Да, и да си помагат, в крайна да. сметка. Да. Да се върнем пак на предходния ми въпрос, свързан с красотата. разкрасителните процедури. Има ли как хомеопатията да се ползва в тази ниша? Има много неща, мира, които можем да направим с такива малки вълшебни гранулки, които съдържат само захар. Тоест, по посока красота, хомеопатичната помощ ще бъде пак под формата на гранулки, които ще се приемат от жената. Очертавам някакви възможни, така, хоризонти, ако мога да кажа. Например, по време на бременност, да знаеш, че всяка жена се притеснява от това дали няма да й останат стрии mm -hmm. от разтягането на кожата в областта на раменете, областта на коремчето, на гърдите или бедрата, от нарастването на обема на тези части. Истината е, че има едно хомеопатично лекарство, което много често препоръчвам, то е пак така на гранулки, с много семпличката, така семпличък начин на приемане, по 5 гранули всяка седмица. Но започваме от втория, третия месец на бременността. Т.е. още не, се, не е започнала кожата много да се опъва, за да се стигне до нацепвания. Защото, каквото и да си говорим, ние с теб знаем, че най-доброто лечение на стриите е тяхната профилактика. Да не ги допускаме. Да, давайки това семпличко хомеопатично лекарство в дозировчицата семпличка 5 гранули седмично, Кожата на жената е много по-еластична. Тоест, тя позволява да се разтегне във времето, без да се нацепи. А след родоразрешението, също толкова леко и внимателно да се прибере, за да се върне жената във формата, в която е била преди бременността си. Това е върха на айсберга като естетически ефект от това лекарство. Но ти си представи една съединителна тъкан, ние нямаме само на кожата. Съединителна тъкан имаме на венозните ни съдове. съединителната тъкан имаме в венците, имаме навсякъде. Така че една жена бременна, която смята, че е абонирана за разширени вени, за хемороиди, за болезнени кървящи венци, взимайки това семпличко лекарство, за да е красива и без стерии по коремчето, няма да има и тези физиологични до някъде оплаквания, свързани с този проблем. Имала съм случаи с а, акне, много интересни случаи, на които даже имаме снимки преди и след хомеопатичната помощ, само единствено с гранули, дори без никаква процедура, която да се прави. На детето. Съвсем наскоро имах такова момченце, което дойде много притеснено заради начина по който изглежда кожата му, знаеш колко суетни са младежите и то на тая крехка възраст: 16, 17, 18, първи трепети, първи, първи моменти, в които ти се оглеждаш, ти кой си сред другите лица. Теб харесват ли? Та, аз харесвам ли се, мен, харесват ли ме? Целият този. И точно тогава акне, нали, ти да, да, видиш. Му се не види. Да му се не види. Да, и, и мими от а, средната редичка, нали, отива при Жорко от другия клас, защото ти така Защото е без топка. защото няма попчици. Да дойде това момченце притеснено, трябва да ти кажа, че той не правеше никакви козметични процедури. Не е ходил нито на почиствания, нито нищо. В рамките на три месеца имам снимков материал и съм го сложила в моята фейсбук страница, между другото лицето, кулите брадичката, челото на момчето, Мира, изглеждат фантастично. Фантастично! Повлия се прекрасно момчето. И да видиш самочувствието, което пък е добавената стойност от лечението. Защото той изглежда добре и за него това е важно точно в тая възраст. Не след 5 години, не след 20. Значи акне, екземи, казахме, стриите. Има Има интересни проблеми с косата. Като косопад, се борея, се борея дерматит, също, нали, като говорим така за красота, бихме могли да поговорим и да дадем нещичко хомеопатично. Целулит и водна и той задръжка. Ли? И той, и той. Да, и той, и той. Така че има. Има варианти. Винаги има вариант. Говорихме си, че започва какво е интерес към хомеопатията на база на французите, а, които преди 30-ти на години, да речем, са дошли Етого тук. си го займа, а си ти сега, преди години. Така преди години, добре. Преди колко време как се е зародила тази наука като метод на лечение? Едва ли е дошла така само тук в България? Каква е нейната история? 18-ти век, Самуел Ханеман. Това е немец много интересен който по това време те учените са били такива много знаещи, поли, морфни, как да се изразя. Тоест, той е знаел, например, 12 език. Самуел Ханеман. Иначе е лекар. Немски происход. И мира, както се случва, по- <тълък> тогава се е случвало, този човек е тънел в бедност и нищета. Той е имал едно многолюдно семейство. Жена му, за съжаление, в един момент умира и го оставя като глава на семейството на една многолюдна челят. Която той трябва да изхранва и да препитава. И тая огромна фамилия с този баща-лекар обикалят от град на град в търсене на повече материал, материални блага, така щото живота да стане по-добър. 12 езика адски умен мъж за онова време с многопосочни знания в различни посоки и за математика, и за философията. Такива са били тогава времената. Разбирала от много неща, от химия, от биология, от ботаника. И за да прикарва още някакви парички, освен като лекар, е започнал да превежда и стари трудове, древногръцки, и срещу пари. Някой иска нещо да му се преведе, само Елханеман превежда цяла нощ, Човека да изкара някакви парички. И, превеждайки един такъв труд по ботаника или по биология, той прочита нещо за това подобие с подобното. И нещо в него се поражда като идея, като, като мисъл. И е започнал да експериментира мира върху себе си. И върху членовете на своето семейство. Не върху мишки. И не зайчета. Е върху мишки и зайчета, мило момиче. Тогава не е имало... Това е, значи, годините, в които е живял Ханеман, 1730 и... Защото първата му книга, 1755. Ще ти за какви времена говорим? Тъне в мрак, възраждането, ренесанса, много далече. Това са едни средновековни, мъртви, черни времена. Църквата е църква, лекарите са почти за защото... Какво имат те? Те нямат микроскоп, няма още нищо. Кръвопускане, оперативна намеса, тук там е някакви такива от народната медицина, лекове на лапа, на чай, на мехлем и това е то. Медицината по това време, 1700-та година. И нашия приятел започва да експериментира хамо, а, Самуел Ханеман с кора от хининово дърво. Как е решил да, да използва точно от хинина Отровно знаеш, mm -hmm. тази кора никой не знае, но е започнал един вид да приема по-малки дози, субтоксични ги наричаме, защото иначе би било летално, от тази хининова кора и да описва симптомите, които му се случват, когато се разболява. Той спада в треска, боледува, нали? той се разболява от това, че се натравя на практика с тая хининова кора. Описват неговите приближени ученици какво се случи на нашия учител, когато той прие едно, една трохичка, там една, една милиграмче от хининовата кора, разви треска, очите му, зениците се разшириха, той обилно се изпоти, имаше обилно ориниране, имаше разстройство. Прие две частички от хининовата кора и получи замайване. Не знаеше кой е, не разбираше къде е. По този начин, долеглото на болния, от сам себе си експериментира. Описва ефекта на хининова кора. И слушай как Господ помага на трудолюбивите. Минават колко години минават, епидемия от холера настава. Дали е имало канализация, мръсна вода, гризачи, болести, смъртност. Как ги лекуват? Антибиотици нямаме. Още не е въобще идеята за тях дошла. И Ханеман, като магиосник, Изважда лекарството хина рубра. Лекарство получено от хиляди пъти разредена хининова кора. Защото изведнъж разбира, вижда пред себе си, как картинката на тая холера прилича адски на това, което описаха неговите приятели тогава, когато той пи хинина. Подобното с подобно лука, съседната хрема, пчелата с охапаното. И изважда хомопатичното лекарство Хинином хина рубра. И спасява много хора. Разбира се, лекарската камера тогава не е била много за тези му идеи. Какъв е този лекар? На всичкото отгоре беден, на всичкото отгоре превежда някакви трудове и на всичкото отгоре изважда някакво лекарство хина рубра, чакай. Истината е обаче, Мира, че днес нашия разговор, който се води 20, 2024 година, колко години след Ханеман, а ние си говорим за нещо, което той е създал. Цитирам негови думи, използвам негови лекарства, голяма част от тях той ги е изработил и измислил и така създал. После има последователи, разбира се, които продължават делото му, но в ерата на магнитния резонанс, в ерата на изкуствения интелект, на какво още дошло като постижение чисто технологично. Аз и ти задаваме, и аз ти разказвам, как задаваме на пациента същите въпроси, които Ханеман в 1755 г. на своята свещичка, която му светиш от няма електричество. Своята писалчица и моливченца си е отбелязвал, написал книги, ние ги четем и ги прилагаме с успех и до днес. Кои сме ние? Обаче в края на живота, знаеш какво му се е случило? Какво? На този е прекрасен мъж. Една французойка, като го харес. Ама той вече е трета възраст. Много възраст. Мъж. Тя е по-млада. Много по-млада. И тази французойка на всичкото отгоре богата и от благороден происход. Харесва Ханеман и той нея. Изтегля го от оная Германия. Вкарва го във Франция. Запознава го с всички благороднически фамилии по това време. И Ханеман доживява една пределна възраст до към 90-те си години и повече. Умира и е погребан в Париж. Там има голям паметник в негова чест. В аплодисменти, благодарение на тази, втора негова съпруга става тя, Мелани, французойката, която му помага много да а, запише неговите неща като книга. След което много. Тя дава много информация към неговите последователи и помага на последователите да доразвият неговото дело. Така че в края на живота си Ханеман отдъхва, в буквалния смисъл има много хубави години от живота му, в които първо е бил признат и много така м стоплен последните години от живота си. Най-красивото е това, защото често пъти пък се случва хората да бъдат признавани едва след. Да, и това ти кончината. казвам, той приживе е видял успеха на своето дело. През целият трънлив път, през който е минал и през всички битки, които е водил. А тази книжка каква е? Преди няколко години с една моя приятелка, която е нутриционист, и с една моя пък много добра приятелка, астролог, решихме да. Из... И, моя, и моя милост в ролята си на хомеопат, решихме да създадем нещо много красиво, което да съпътства бременната жена през тези 9 месеца. Нарекохме го дневник на моята бременност. И освен информация, която бременната жена може да получава за своето собствено състояние седмица след седмица след седмица след седмица и да чете за промените, които настъпват в нейното тяло, органи и системи седмица след седмица след седмица след седмица, има и забавни, интересни неща като съвети за хранене, хомеопатична помощ и места, в които тази жена може да отбелязва своите лични Емоции, своите, първа снимка от ехографа, например, на който е, виде, е видяла бебето, да си каже на кой първо е казала, че има две чертички от теста за бременност и такива едни наши нежни си неща. Така че това дневниче е нещо създадено с много любов и аз много бих искала в края на нашия разговор да ти го подаря. Благодаря. И да ти благодаря, Мира, защото какво бихме били ние, лекарите, на, в нашия си фронт и в нашите си битки, ако не бяха хора като теб, които да ни чуят, да ни покажат, за да може хората да знаят повече. Благодаря ти! Това беше всичко от нас за днес. Надявам се епизода много да ви хареса и да бъде полезен за вас. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, отдолу под него ще откриете контактите с доктор Огринова и очаквайте следващия епизод съвсем скоро. out man